Така, понякога забравям, че сме толкова голям екип, че мога да се облегна на някои от моите съмишленици, колеги и така нататък. Имам нужда от малко глътка чист въздух. Не се притесняйте, не ми е лошо. Просто реших, че е много добра идея Рошев малко да изиграе една игра с един от нашите зрители. Заповядай. Ами да. Плюс това, нали, говорим, че рано или късно и аз ще изляза в пенсия и някой трябва да плати. На колко години си, бе? На 23. О, има много 20. Потенциал в тебе. Знаеш колко квесто е мое изиграеш тук? Сигурно. Нали? Да. Сега ще посрещнем зрителя и докато си играете, аз ще отида да глътна малко въздух. Да чуем обаче кой се обажа. Здравей! Виж как съм се поизпотил тук. Та хода да се позабърша. Славата тук ли? А някой звъни извън България, от друга държава. Hello! Who's calling? Здравей. Здравей. От Ирландия ли си? I'm pretty good, man. Just great. Кой се обажа? Боян от Ирландия, да. Знаех си, че си ти. Боян от Ирландия. Боян е предния път. Той се обади предишното предаване и аз така, в смисъл, той не си каза името, не се представи. И аз съм го писал... Да, видях пича от Ирландия. Да, той е. Знаеш колко е готино, между другото, през Рошев минава цялото предаване след това. Значи, ако някой познава по-добре предаването от Рошев, ще му стисне ръката. След края на ефира в 4 часа той източва всички файлове, прибира се вкъщи, хваща голямата секира и почва да реже. Да. На по колко минути? На първо на сегменти, после за повторението във вторник по Box TV от 22 часа ги реже на 25 минутни части. Абсолютно вярно, да. Така че... Браво, браво. Ти как си? Какво става? Ами, добре съм, изморен. Превключих от Twitch, че там лага е огромен на Netera, където обаче картината не е HD, но лага е достатъчно... Достатъчно ясно, за да се видят и точките от машинариум. Какво? Да, къде си уморен, бе? При теб е 12.30. Толкова, да. При нас е 2.30, какво да кажем ние? Нали, викаш, не мога да... Взимай пример от нас! Аз отивам за малко въздух, а вие поиграйте и като се върна искам да си реши от тези супер сложни пъзели. Ще опитам, да. Да, една брошка, Тони, една брошка да дадем на Рошев, че ще... Да, така, айде да видим сега играта. Айде. Аз още не я виждам. Всеки момент трябва да я видиш. Добре. Имай в предвид, че не съм я играл и ще трябва да си помагаме взаимно. Ами, първо трябва да рестартираме пъзела, защото не знам защо предния зрител му трябваше това голямото червено да го мести надолу. По този начин всичко прецахме, така че трябва да го рестартираме. Не си моля те, хиксчето вдясно. Да. Така, много слабо чувам, между другото. Не знам дали казваш нещо. Ей, сега ще го чуеш. Само да, една секунда. Секундич. Колеги, чуваме ли се вече с другия микрофон? С брошката. Така. Добре. Кой номер е брошката? Значи, сега, точно така, бялото според мен трябва да го ползваме като асансьор, само че за да не се отпушваме, трябва да преместим първо голямото червено в ляво. Значи да влезем в голямото червено и да го преместим в ляво. Само секунда. А, така. Добре. Значи голямото червено в ляво. Обаче... Да. Нали така? Окей. Да. Така. След това влизаме в бялото, даваме го додолу и така вече трябва да сме си направили дупка, после да избягаме. Аз още чакам играта, но после предполагам трябва да преместим... Всъщност дай ще чакам да дойде картината. Така, добре. Значи сега пак в голямото червено. Така. Което трябва да отиде в средата. Така. Сега в малкото червено. Така. Вкарваме го в бялото, докарваме го до най-горе и ще изчакваме да играта, че не мога вече да си представям. До най-горе, така ли? Да, значи малкото червено в бялото и бялото най-горе. Така, готово. Добре, само да дойде и при мен. Окей. Така, сега наляво, надолу и два пъти надясно би трябвало да стане. Наляво, надолу и да. Излизаме. Окей, сега имаме още един пъзел.
Е, да, те са, то се вижда въд горе, те са. Да, да. Аз на друг не знам защо ги правим, ние вече си получихме паричката, ама добре, айде да видим. Добре, това ще трябва да го помислим. Добре, значи единственото, което може да го местим на някъде без да запетнем, е долното бяло. Значи трябва да влезем в него и да отидем надясно. Така. Това се качваме горе в голямото червено и отиваме наляво. Така. И ще изчакам да дойде, да дойде сигнал, че не мога да си го представя. Окей. Не. Това по никакъв начин не е... Ще нямаме абсолютно нищо. Добре. Рестартираме. Готово. Така, само да изчакам да рестартира и при мен. Няма проблем. Добре. Питам се да видя какъв ход, като направим, няма да сме заклещени. И не виждах друг, честно казано. Освен... Аха! Освен ако... Добре, значи тръгваме по същите стъпки. Влизаме в долното бяло. После в голямото червено, само червеното наляво го местим нагоре. Готово. Ама то пък нагоре, после как ще го свалим. Добре, ще му мислим как ще го свалим. Така... Чакай да дойде при мен. Добре, сега си освободихме някакво място да маневрираме. Това няма почти никаква логика. Така, да влезем в малкото червено, но какво ще го правим? Не, нямаме какво да го правим. То може само да върви нагоре и надолу. Значи трябва да влезем в второто, горното бяло да влезем и да го преместим наляво. Обаче не можем да излезем сега. А, да. Добре, значи да го върнем, да преместим малкото червено надолу. Така. Ще изчакам да дойде. Сега, тук големия проблем е сега това, как ще го свалим това голямо червено, дето го закарах там, дали пък изобщо трябваше да го закарвам там. Добре, дай голям, извинявай, второто, горното бяло да го преместим наляво и да вкараме малкото червено в него. Добре. Така. Така, само дойди при мен. Окей. Сега готиното е, че можем да го заклещим сигурно... Не. Добре, дай да го преместим надясно, иначе няма логика в това нещо, което правим. Мисля, ако не го преместим надясно, няма никакъв смисъл цялото упражнение. Окей. Това червено продължава да ми пречи там. То май не трябваше да отива там голямото червено. Него няма начин да го свалим. Абе, вие още ли се блъскате на този пъзъл тук? На следващия. А, следващия. О, браво, браво. Да не знам... Екселент! Да, аз продължавам да не знам, що го играем, при положение, че вече имаме паричка. Дали ни трябва още да продължаваме? Се чуди аз.
Имали сме паричка, дали трябва да продължаваме? Interesting question. My young Padawan. Това може да са си само такива, нали, да си избереш коя от трите игри искаш да минеш и да получиш паричка. Не знам, може да е просто забавление да си играеш, докато ти е кеф. Много се надявам да си прав, между другото. И че загадките са интересни. Това ще ми е забавно да си блъскам главата, така ти е глупости. Подсказват ни от публиката, че трябва да си изиграят игрите. Между другото. Що подсказвате? Нека да подскажат един път сега, не, то не пречи. Не, това е хубаво, знам, че не си го времето. Окей. Обаче това няма как да го сваля, така че ще трябва да рестартираме. Никакъв начин няма обаче червен да го сваля. Да рестартираме, така ли? Чай, а като или рестартираме, няма, губят ли се предишните? Не. Добре. Не. И сега сме в изходна позиция. Ще изчакам я да видя изходната позиция, че я забравих. Докато стигнем до Ирландия и... Окей, добре, вече аз там. Ах, Роман... Да. Добре. Следващия зрител и той ще попъшка малко, не може само ти така да се мъчиш. Въздъхна... А? Какво? Да, най-ще имам идея. Окей. Айде. Да влезем в долното бяло. Така. Надясно. Надясно. После в... Mm-hmm. Да, долното бяло надясно. После в голямото червено наляво. Не наляво, а нагоре. Наляво. Не. Да, влизаме наляво. В голямото червено и сега наляво, така ли? Еми да. Така. И след това пак нагоре, дали може да го мушнем в това бялото? Нагоре? Не може. Нямаме опция. Не влиза там. Това е много просто, обаче. Като гледаш, без да говориш по телефона, поле се концентрираш. Трудно е. Ние го знаем това нещо. Не е шега работа да играеш. Първо, значи трябва малкото червено, трябва да се вкара в едно тебели, за да може да мърда надясно. Това е абсолютно задължително. Той иначе няма стена, която да го бута надясно. Голямото червено трябва да седи там, където е. Значи то пък няма как да слиза надолу, то може само нагоре. Значи трябва да седи там, където си е. Ако човек те слуша и не знае какво правиш, в момента ще умре от смях. Надявам се, че съквартирантите не са... Надявам се да не те чуват. Просто, те българи ли са? Да, българи са. Много весело, приятели, но времето ти изтече, но само в играта. Живота продължава. Добре. Много награди на трупа да взимаш ти. Така ли? Като дойдеш лятото, цял чувал ще има с фанелки, три чувала с футболни топки и какво ли още не? Супер. Само две неща. Може ли да кажа много набързо преди да затворим? Роро, ти поне ще го оцениш. Ти сигурно си го чул вече, но новия албум на Бьорк е абсолютно биец. Хареса ли ти? Смазващ е, страхотен е. Много е мрачен, много е тъжен, хвърляте на много тъмни места. Доста странно за мен, аз точно днес го слушах няколко пъти. Quicksands ми е може би най-любимото и второто, в момента не мога да сетя как се казваше второто парче от албума. Black Lake сигурно, тя е 10 минутната. Точно така. Доста много е добър албум. Да, надявам се да му обърнете внимание, като излезе клип. Принцип българска музика пускате, но това си струва. За Бьорк може да направим изключение. Ще прекръстим, ще сложим някакво българско име. Бистра, примерно, или нещо такова. И чакаме да тръгнем на турне. Пък аз се надявам да се видим на някои от турнета на Бьорк, на някои от концертите. Ми с удоволствие, ако ходя, ще ти кажа. Дано да е в Европа скоро, да. И второто нещо, което искам да кажа, е да поздравя специално през екрана Ники от Плевен, който сигурно гледа. Ние така понякога с него си пишем, докато гледаме предаванията. И да го подканя, понеже той все пак е в България. Му е доста по-лесно да ви дойде на гости и най-накрая да го видят хората. Тази легенда Ники от Плевен. И ние го чакаме да се престраши, а и теб те чакаме лятото тук. Супер, да. Нали ще дойдеш? Мхм.
Чакаме. Не звучи много убедително, но ние те чакаме. Не, сигурно си не е лятото, ако си дойде, сигурно се ще намине. Направо ни се обади, ще дойдем на летището с камера, ще те посрещнем, интервю ще вземем, цветя ще ти донесем. Питка и сол и мед. Ето, виж как се случват нещата в живота, ще го направим, разбира се. Чакаме те с камера през лятото и преди това ще чуем отново. Чао, чао. Чао, чао. Чао, чао. Виж, когато ни е приятно да си говорим, колко много разтягаме времето. Абсолютно. А часът е колко, Рошко? Часът е 2:48. Охо, колко вода има още да изтече. Да още час и 10 минути. Още час и 10. Приятно е тук, готино, нали? Да. Обаждат се хубави хора. Абсолютно. Играят се игри. Да. Интересни. И някой се обажда да може да си подсетят имената, защото предния път просто... Не се представим. Преди години обаче наистина помних всички зрители. Така, само някой като се обади, вече знам кой откъде е. Сега не знам защо е така. Може би ми е малко гинкото.